Това е площадката на общите части. Тук е санитарния възел, който е общ за етажа. Тук има един голям двоен офис и тук е единичният офис. Единичният офис. Има климатик. И излъз на обща тераса. Хубавото е, че витрината гледа към главния път и може да се брандира. Сега ще направим видео направо на двойния офис. Могат да бъдат наети заедно. Тук може да се отваря в допълнително ширение тази врата. Ето е общата тераса.